столичните железничари. Двубой, който пък също от своя страна имаше много емоции, отменени голове, греди, включително и греда за Локомотив София в края на двубоя, която можеше да означава равенство, а не загуба за столичните железничари. Знаейки, че има зад гърба си Реян Даскалов, Емил Ценов може и да е малко по-свободен в предни позиции. Чочев спечелено въздушно единоборство. Футов за Русев. Страхотно изпълнение от Русев и чудесна намеса от Анатолий Господинов. Няколко опита след това. Паднал на земята Антонио Вутов. Добър контрол и от ЦСК 1948 и от Арда, когато притежават топката. Вутов за Педриньо. Бразилеца в наказателното поле. Връща към границата на наказателното поле. Шпагат и Дуспа. Хюсеинов беше замесения футболист. Не е Джелал Хюсеинов, а Бубакар Тунгара и Деян Лозев, двамата, които скочиха в краката на Емил Ценов. Малко повече детайли около неговите попадения след малко. Сега да проследим изпълнението му. Без компромисен Ивайло Чочев, без абсолютно никакви шансове за Анатолий Господинов да реагира в тази ситуация. И в 12-та минута ЦСКА 1948 излиза напред в резултата. Беше потвърдено пореден случай, в който Ивайло Чочев демонстрира класата си при изпълнението на наказателни удари. Абсолютно безкомпромисен капитана на ЦСКА 1948. Стоев пробва подаване по фланга. Стоев към Тонислав Йорданов, което не се осъществи. Елитон по-добре позициониран. Добра работа на Стойчев. Получи се и подаване от Стойчев към Станислав Иванов. Далеч от целта остана Станислав Иванов. Има време да си овладее топката и след това да изчисти. Русев с късо изпълнение на корнера. Вутов пробва да върне топката към Русев с доза шанс. Тя остава у Русев. Мощно изпълнение от Георги Русев и изстрел, който е блокиран от Омар Сако. За офанзивния футболист на ЦСКА 1948, от което той да може да се възползва, нямаше как. Стойчев не сполучи при дългия пас бразилеца. Сако изчисти, само че топката попада в краката на Антонио Вутов. Той за Русев. Хубава ситуация пред Георги Русев, който търси подаването. Чочев много хитро пропусна, а след това грандиозен пропуск от Педриньо. При това попадение със сигурност щеше да бъде разглеждана позицията на Георги Русев. ЦСКА 1948 повежда, за това обаче след малко нарушение на Стив Фуртадо, което е извън наказателното поле. Чудесна видимост към ситуацията имаше Васимир Ел Хатиб. Жълтия картон е за Стив Фуртадо. Да видим сега дали Тонислав Йорданов ще успее да се справи с Геннадий Ганев. Йорданов залага топката за Лъчезар Котев. Не лошо изпълнение от Котев, което попада в напречната греда. Може би абсолютно никой не очакваше топката да бъде пусната към Лъчезар Котев, въпреки Стоев. Котев, фалсово подаване към далечния край на наказателното поле. Станислав Иванов се бори с Стив Фуртадо. Успява Станислав Иванов да вземе по-добрата позиция. Лозев. Хубаво изпълнение от Лозев. Точно такова, може би и при ситуацията, която Тонислав Йорданов се гласеше да изпълни, в крайна сметка комбинира с Котев. Сега директен изстрел от Цонев. Много мощно изпълнение и страхотно спасяване на Геннадий Ганев. Поне първоначално така изглеждаше чудесно изпълнение от Радослав Цонев. Игрово време за родни играчи. Лидери по този показател са Славия и Етър. А тук още един жълт картон за Стив Фуртадо. За Стив Фуртадо пък това е втори жълт картон, така че ЦСКА 1948 на обратния край в това подреждане ЦСКА 1948. Затова след малко Буруков чудесно успява да измъкне топката. Буруков отправи изстрел, който е блокиран от Елитон. До такава се стигна, макар и след рикошет в Чочев. Мощно изпълнение от дистанция. Имайки предвид и условията, изобщо не са лишени от логика подобни опити. Доста напрегнати заключителни секунди на последния матч за календарната година. Омар Сако пробва комбинация с Буруков, която не се получи. Бидунга изчисти. Това са и последните действия на двубой между ЦСКА 1948 и Арда.